Здравейте, приятели! Радвам се, че се събрахме в този августовски ден. Някои разбрах, че се дошли специално за Камен, което е голямо уважение към нашия приятел и лектор тази вечер. Здравей, Рая! Най-новия неусмихнатия ни член на клуба. Благодаря ви още веднъж за присъствието днес и нека си минем по реда. Моля приятелят церемониал майстор да каже молитвата. Лутарианска молитва. Да бъде благословено името, да бъде твоята воля. Дай ни здраве, дълголетие и добри дни. Покажи своето благоволение към нас, лутарианците и нашите семейства. Приеми нашите молитви, цялото човечество да бъде изпълнено с доброта, живот, мир и любов. Амин. Протокол на изпълнение на химна Република България, рецитал, Горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява, над пирина пламеней. Мила родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята пес, ах, те нямат край. Аз завърших. И да помоля за минута мълчание за приятелите, които са сред нас. Благодаря. Заповядайте. Аз няма да представям камера, защото каквото и да кажа, то ще бъде малко, все нещо ще пропусна и затова предпочитам той сам да каже за себе си повече думи и благодаря камера, че се отзова на нашата покана, за да ни бъдеш гостът днес. Заповядай. Безкрайно много благодаря, уважаеми господин президент и драги приятели, както винаги ще започна с дълга си към клуба, както беше ми предоставен голямо количество от нашите флагчета и аз поднасям поредния флаг, който съм донесъл този път е от Дар ес Салам, Танзания и в тамошния Ротари клуб Ойстер. Африка предимно, където с Николай. Благодаря много. Трогнат съм от вниманието ви тази вечер, скъпи приятели, членове на Ротари клуб. Клуб Капитал и гости на клуба във връзка с това мое скромно представяне, което имам предвид да споделя с върху една тема, свързваща два региона, Европейския съюз и Централна Азия. Защо тази тема, както който спомена, че трябва да се представя през последните 8 години, ми се удаде да работя за европейската делегация в Казахстан, а в последствие за Международния научно-технически център, финансиран главно също от Европейския съюз. Впечатленията ми и преки спомени от участие в тези взаимоотношения ме окуражиха да мисля, че това е интересното нещо, което мога да кажа. Още повече, че на картата, с която въвеждам тази презентация, преднамерено поставих и Афганистан. Не може в тези дни да се говори за Централна Азия и да се пропусне най-злободневният елемент за развитието на събитията в Афганистан и около него. И така, това представяне е базирано на една статия, върху която работих за полското политическо
списание Политея. И тя е наречена Европейския съюз Централна Азия, създадена реалност. Това е основната теза, в която искам да се съсредоточа, върху която в такъв смисъл, че много са подходите, които се използват в международните отношения. Най-често срещания, разбира се, реализмът, подходът на геостратегически, геополитически разсъждения. И предполагам, че те са ви до болка познати и в някакъв смисъл даже малко или повече използвани до край от различен тип анализатори. Затова си позволих да работя върху друга гледна точка, наречена конструктивизъм. Този конструктивизъм дължим основно на Александър Вент, но също така и на цяла поредица от автори в изследванията на международните отношения и външната политика, които отчитат голямото значение на социалните науки за изследване на тази реалност, която се нарича международни отношения, и по-точно взаимодействието между структурата на международните отношения, системата, такава каквато тя съществува в момента или в недалечното минало, и съответните актьори в тази действителност, най-често хората ги асоциират с държавите, макар че и международните организации и ред други субекти формират това множество. И сред конструктивистите ми се струва, че най-упростенно работещ вариант предлага Валтер Карлснайс, който предлага на своите читатели и на нас като аудитория възможност да говорим за външнополитическото действие в три негови фази или измерения. Първата от които е наречена фазата на намеренията, т.е. свързана е с целеполагането. И втората фаза, която той различава, е съответствието на идентичността на самия субект на международните отношения с поставените цели или по какъв начин целеполагането възпроизвежда същността, идентичността на самия субект, който предприема тези действия. А третата фаза, разбира се, отговорът, който получава от международната среда в резултат на тази своя активност и завършваща в някакъв смисъл фаза е своеобразното рециклиране на външнополитическото действие в неговата повторяемост вече на базата на извлечените уроци. Елизабета Бриги и Кристофър Хил продължават тази тенденция да изследват именно така, по такава призма международните събития и твърдят, че това, което рядко се забелязва през оптиката на реализма, че всъщност целите и средствата в редица случаи съвпадат. Тоест, на пръв поглед може да звучи като оксиморон, но понякога създаването на средство за въздействие само по себе си може да бъде цел на предприятата активност. И в този смисъл те се стремят да избягат от черно-бялото изображение в международните отношения за вечната дилема. Тя е, предполагам, всички ще се съгласите,
противоречието между интереси и ценности. Тоест политики, които са базирани на интересите и политики, които провъзгласяват за своя първостепенна важност ценностна система, какъвто и да е наборът на провъзгласената ценностна система. Идеята на Бриги и на Кристофър Хил е, че всъщност се осъществява известна смесване на тези мотивации на външнополитическото действие. И в редица случаи може да говорим за една създадена, предпоставена реалност, която в последствие субектът се опитва да не само да идентифицира, да различи в своите възприятия, а и да наложи, да я създаде. В конкретната лекция става дума за създаването на регионалната общност, наречена Централна Азия, и не са малко основанията на тези, които се нагърбват да твърдят, че Европейския съюз е един от тези фактори, които предпоставят, създават тази реалност и след което се опитват да стимулират регионалното взаимодействие, така че действително да се получи някаква регионална общност на практика, главно в политически смисъл, но и в по-общ интеграционен план по отношение на петте стана, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Туркменистан и Таджикистан, които формират, така да се каже, субрегиона в огромния евроазиатски ландшафт, в неговата сърцевина. Не случайно един от опитите за обединение така се и нарича The Heart of Asia, сърцевината на Азия. Именно в този теоретически или методологически ключ бих искал да пристъпя към разглеждането най-напред на целеполагането от страна на Европейския съюз в неговата политика спрямо споменатите пет държави. И тук бързам да кажа, че самата външна политика на Европейския съюз е доста сложно явление. То е трудно понякога да бъде уеднаквено с държавната политика на кой да е от държавите членки. В смисъл на пълен аналог между национална външна политика и тази на Съюза, но съществува някаква прилика в смисъл на това, че между прочим, прави рязко впечатление на читателя на този договор, че не са йерархизирани, те не са поставени в никаква приоритизация, така че много лесно може и бързо може да се получи противоречието между стремежа към достъп до енергийни източници в Централна Азия и така нареченат вдъхновеност от правата на човека, политика. Антиномия на външната политика на Европейския съюз е до толкова присъща, че ми се струва безсмислено да отделяме специално внимание на нея. Що се касае до самите действия, те се предприемат, разбира се, от различните актьори, начиная с Съвета на Европа, Европейския съвет, Върховния съвета на Европа, Европейската комисия, новосъздадената служба за външни действия на Европейския съюз
и редица, редица други подразделения от многобройните цялостната структура на Съюза, че дори и Европейския съд също се включва в това. Ще спомена как измеренията на тази външна политика можем да ги определим като обща политика за обща външна политика, политика за сигурност. Образно казано, тук паралела би било дипломатическото ведомство или външното министерство в една отделно взета държава членка. Второто направление, разбира се, политиката за отбрана и за сигурност, общата външна политика и политика на сигурност общо, което чийто паралел, корелат би трябвало да бъде военното ведомство в една държавна опростена структура. И следва така нареченото външно действие, или това са активностите, свързани с политиките за съдействие на развитие, на развитието и всякакви други осъществявани от Европейската комисия чрез многобройните и проекти, за да бъде заключена тази група от измерения чрез така наречените външни измерения на вътрешните политики на Европейския съюз. Очевидно става дума за транспортна политика, тъй като се говори за свързаност, за connectivity, както е така популярната фраза в този смисъл. Енергийната политика на Европейския съюз е твърде зависима от външните отношения и доставчиците на енергоносители. Напоследък, последно време, разбира се, политиката и невероятната активност на Европейския съюз по отношение на изменението на климата, особено чрез зелената сделка и последвалата провъзгласяване на така наречената циклична икономика. Веднага бързам да дам няколко примера от тази проекция на тези политики в измерението или в ареала на Централна Азия. По отношение на общата външна политика и политика за сигурност, в Централна Азия пряко не е имало мисия, отбранителна мисия, мисия ангажираща или гражданска цивилна мисия, или пък пряко военна мисия, макар че такива са били обсъждани, особено след цветните революции в Киргизстан, за стабилизиране на вътрешното положение в страната, но не са се материализирали по една или друга причина. За сметка на това пък измеренията, наречени сигурност в спрямо Централна Азия, винаги са били подчинени на мисиите ИСАФ в Афганистан и така наречения северен път за снабдяване, тъй като по-голямата част от комуникациите са минавали през този регион и по-специално през преходния пункт Табриз в Узбекистан на границата с Афганистан. И в известен смисъл на думата, именно сигурността, особено след 2001 година, играе доста важна роля с всичките измерения. Що се касае до политиката, да речем, свързана с външните измерения на вътрешните политики на Европейския съюз, не ще и дума, че прекарването на такива транспортни коридори, каквито са в ненадлежното минало известната трасека, или да речем в по-скоро близък период от време, опита за стратегия на Европейския съюз в областта на доставката на
носители, в това число на газ от Туркменистан. Може би си спомняте, тя имаше название по една голяма опера на Буко, която като цяло се счита, че е трагедия. Така и горе-долу приключи цялата активност по отношение на газопровода с това име. Така че в този план може да говорим за измеренията на, да класифицираме по-скоро измеренията на това, което прави Европейския съюз в региона. Много силен аспект на това е темата за неразпространението на ядрено и други оръжия за масово унищожение, тъй като, знаете, по наследство има такъв шлейф от наследени обстоятелства, свързани с ядрените опити в полигона в Семипалатинск и последващите действия в полза на създаването вече на безядрената зона в Централна Азия, която е факт от съвсем не отдавна. Връщайки се към темата за тази идентичност на Европейския съюз, която прозира в тези измерения, бих искал да кажа, че триадата е очевидна. Търговия, Европейския съюз е най-големият търговски партньор на всяка една по-отделна и региона като цяло, варира между 40 и 50% от търговския обмен. И облегнат на тези лаври, Европейския съюз пропусна да забележи през последните няколко години как постепенно нарасна делът на Китай. Между прочим, очакванията бяха, че ще нарасне във връзка с създаването на Евроазиатския икономически съюз, че ще нарасне делът на Русия. Но всъщност големия печеливш от коронавируса ситуация се оказа Китай, който категорично в настъпателни търговски позиции. За енергоресурсите говорихме преди малко. Вижте, там има едно вътрешно противоречие в алтернативите, които Европейския съюз предлага. По същество предлага се на местните партньори да следват европейските приоритети и избора и ориентация към зелената сделка. В този смисъл снижава се значението, което имаше, да речем, Казахстан, доставчик на около 5% от енергоносителите за Европа, което не е малък дял, защото е третия извън на състава на ОПЕК, вносител на енергоресурси в Европейския съюз. Но там се получава такова нещо, че с зелената сделка сега резко се повишават вносните мита, т.е. с компенсационните взимания за предлог на това, че не са достатъчно енергоспестяващи технологиите, прилагани в Казахстан. Респективно цената на този експорт става все по-неизгодна и просто прозира вече ориентацията, така да се каже, потока на енергоносителите да бъде обърнат към Китай в по-голямата си част. И що се касае за транспорта, видите ли, за транспортната инфраструктура Китай по пътя на своя път на Куприната предлагаше такива огромни средства за обновяване на инфраструктура, която между прочим е от полза за Европейския съюз, защото там върви едно съревнование във времето за възможността по железопътен начин да бъде експортирано по-бързо, отколкото чрез заобиколните морски пътища и да бъде на сравнително
съпоставими цени този експорт осъществяван. И големите инвестиции са от Китай, така че на европейските представители не им остана нищо друго, освен в свое успокоение главно да дават разяснение на централноазиатските партньори, че видите ли, пътищата ви ще ви ги построят китайците, обаче ние пък ще ви направим правилата за движение по тия пътища, т.е. ние ще можем да ви помогнем в експедицията, в всякакъв вид документация, бързото преодоляване на границите и проверките, чрез прословутите програми, които може би са ви известни БОМКА, Border Monitoring програма и КАДАП за противодействие на наркотиците, на транспортирането, на нелегалния внос, търговия с наркотици. Така, толкова. За съревнованието между различните актьори, действащи от името на Европейския съюз, вижте, националните държави са добре представени в Централна Азия, имат активна политика, например Германия, до някъде, може би Франция и Италия, имат солидно присъствие в повечето държави и често пъти привличат Европейския съюз в полза на свои каузи. Това, например, ми се е случило с австрийските колеги, които те бяха уредили вноса на много добра порода австрийски такива високопланински крави с голям леконадой. Бяха уредили така голяма сделка за стадо. Добре, обаче това стадо беше идентифицирано по някакъв начин за боляло животно и разпоредбата на съответните санитарно-ветеринарни органи на Казахстан беше да се избие цялото стадо веднага, за да не се предотврати обезпокояване на тия късороги, местни, дръгливи, степни говеда, които те отглеждат. Тоест, икономическата борба е много жестока. В този смисъл Австрия поиска съдействие пред тяхното Министерство на земеделието да не се прави това действие, където Европейската комисия, Европейския съюз се присъедини към австрийския демарш, разбира се. Нямахме успех, животните бяха избити. Но имаше и други случаи, понякога направо анекдотични, защото спомням се този ден, когато в европейската делегация пристигна оплашен посланникът на Дания и каза: много се нуждая от ваша помощ да блокираме нещо. Оказва се, че представител на техния датски, под датски суверенитет, на този, на датската корона, острови Фарао, представител на тия автономни острови, се появили да водят индивидуални преки преговори. И то не е за нещо друго, а за встъпване в Евразийския икономически съюз, при което датската страна е била ужасена, че някаква част от територията на кралството счита за възможно да принадлежи към друг, освен към Европейския съюз, паралелно. И той, датския посланик, обяснява: аз съм в изключително неловка позиция, защото трябва да твърда във външно министерство на Казахстан, че моите собствени граждани на своя глава не признават централното правителство и се излезли с тази оригинална идея. По-добре е да ги разочаровате вие, като им кажете, че не може да се осъществи подобно авантюра. Действително, в следващия етап се струва да отговоря, да коментирам, може би по-кратко, какъв е отговора на региона спрямо европейската политика. Първо,
това собствено европейската идентичност, която извика към живот такива самоопределения като зелена Европа, социална Европа, които бяха разпространявани и продължават да са чрез определен тип технологии на общите символи, било то флаг, химни или пък дори обща валута и, разбира се, базиране на хартата за фундаменталните основни права, като някакъв катахезис на правата на човека. В известния смисъл на думата, проектирането на такъв тип регионалност най-вече изпъкна при решението за формиране на източното партньорство, където три страни от Източна Европа и трите кавказски държави бяха предопределени като потенциално можещи да имат някаква, как да кажа, да подлежат на структурно преобразуване във връзка с отношенията си с Европейския съюз. И тук въпроса за тази категоризация, за регионализацията през очите на Брюксел, действително придобива ярко така контраст, като се помисли, например, че Азербайджан и, да речем, Казахстан са две мюсюлмански страни, базирани на износ на енергоносители. Стратегията им на развитие е практически една и съща. Ако щете, във всичко са аналогични. Едната обаче е подлежи на взаимодействие в рамките на споразумение за асоцииране, а другата не, въпреки че, така да се каже, това регионализиране е достатъчно изкуствено. То се практикува и по бюрократични причини, поради самия начин на функциониране на Европейската служба за външни отношения и нейното регионализиране по дирекции. Както и да е, в случая се касае за това, че Казахстан през 2010 година има един период, в който всичко бива подчинено на идеята за, и цитирам името на документа, пътя към Европа. Тоест пълно европеизиране на всички дейности в смисъл на възприемане на стандарти и така нататък. Разбира се, настъпилото разочарование след формирането на източното партньорство, където Централна Азия за пореден път е изключена от кръга на тия, които се подлежат да бъдат избрани, довежда до това, че беше формулирана така една доста нееднозначна идеология за евроазийското начало и така нататък, и прехвърлянето на акцента в друга плоскост, не в уподобяване на европейските структури. Друга много интересна подробност е, че с Казахстан се наложи да измисли Европейския съюз нов тип споразумение. До този момент има споразумение за предприсъединително, асоциация и партньорство и сътрудничество. В случая се наложи да се формира нещо, което се нарича засилено партньорство и сътрудничество, което е нещо като половинчата стъпка между асоциация и просто търговско-икономическо сътрудничество за партньорство. И по същество всичките преговорни глави, които се правиха с Казахстан, всъщност повтарят това, което е преговаряно с България, да речем за нейното присъединяване, само че са някакси поднесени алакарт. Ако може, ако реши да възприеме съответните критерии, добре, ако не, всъщност бива, така да се каже, отмятана тая глава като
не от преговорния материал, като неприложима. И този тип споразумения в момента са модерни, започнаха да се сключват естествено веднага пожела Киргизия, която счита, че е най-напреднала, Узбекистан и така нататък. Такъв тип споразумения обвързват Европейския съюз с тези страни. Това на двустранна основа. На многостранна основа е стратегията за Централна Азия от 2007 година, една немска инициатива, свързана между прочим с управлението на водите. Има голям, както е добре известно, има голям проблем с управлението на водите на Амударя и Сърдаря, или по-скоро за използването на тия водни ресурси между държавите от горното течение и долното течение на реките. И Германия решава, че до някъде Дунавската комисия и Рейнската комисия могат да послужат в някакъв начин за обединително начало, поради което и стратегията идва бива езика на към живот. Стратегията е базирана на три слона, така да се каже, или на три камили. Първия по първата платформа е управление за по-добро управление. Върховенството на закона всъщност е там основната тема. Другата платформа, слава Богу, е в екологическата област и водните ресурси. Третата е в образованието и там наистина имаше успехи, така както поне две от страните станаха членове на Европейското образователно пространство. Всяка една от тези платформи водеше до определени неочаквани резултати. Така, например, платформата за върховенство на закона, разбира се, предполага обучение на и работа с правораздавателните и правоохранителни органи в държавите, в резултат на което от гражданското общество, от НПО-тата, които се бореха за правата на човека, дойде следната оценка. Благодарим ви, че обучихте полицаите. По-рано можехме да ги изобличаваме. Сега ни е много по-трудно, защото те знаят как да прикриват своите деяния. В този смисъл, какъв е отговорът от региона, мисля, че е достатъчно нееднозначен. И така, с надеждата, че не съм ви още досъдил, искам да кажа, че Европейския съюз не е сам, работи в региона естествено с други партньори и тази формула на петте държави, всъщност много важно какво мисли хегемона в международните отношения, Вашингтон. Съединените щати по принцип разработаха чрез Фредерик Стар, най-известният така популяризатор на тази идея, идеята за голяма Централна Азия, включваща освен тези пет държави и така нареченото двойно образование, наречено АФПАК, Афганистан, Пакистан. Такава беше визията на Съединените щати до 15-та година, когато най-сетне Кери, тогавашна бедността си на тогава на държавен секретар, действително разбра, че 5 плюс 1 е формулата, която трябва да се използва, за да може да бъдат по-хомогенни на самите взаимоотношения. Не казвам, че Европейския съюз не следва да отчита отсъствието на хомогенност в развитието на тези страни помежду им или в сравнение една с друга. Това го прави, но би трябвало да се прави, но по-скоро по принципа на засиленото сътрудничество на тези, които са в по-голяма, по-добра кондиция да сътрудничат в дадена област, като държат отворени вратите за всички останали да се присъединят на етапа, когато решат намерят това за необходимо за самите себе си. Що се касае за американския подход, те всъщност преписаха от Европейския съюз, взеха това такава една триада икономика, екология и третия стълб на тях малко по-обхващащ най-различни
Той се нарича предприемачество, каквото и да означава това. Истинските автори на формулата са японците, понеже 2002 година Хашимото, тогавашния премиер, се първи усеща, че за да се противостои на силното влияние на Русия и на Китай върху този регион, трябва тези държавици да бъдат обособени в самостоятелна кръг от партньорски отношения с Япония. И Япония всъщност е авторът на формулата 5+1, който и де-факто еманципира региона като интеграционна общност. Не, че не са правени опити между самите тях. Правени са такива през края на 90-те години, особено след като подписаните съглашения в Беловежската гора, те разбират, че са оставени в страни от бившия Съветски съюз, но те не са дълговечни, още повече, че разпадането им през 2005 година, кой знае дали случайно или не, е било свързано с факта, че самата Русия се присъединява към регионалното обединение, в резултат на което обединението се разпада. В този аспект, следващата след Япония, нали, не ви е трудно да се сетите, е Южна Корея, защото 2007 година веднага южнокорейците правят същата платформа, само че произвеждат по-добри автомобили и така нататък. Те фактически дублират изцяло японския вариант на взаимодействие и на свой ред дават своя значителен принос в технологично отношение в стимулирането на взаимодействие между тия пет държави. И така, преломният момент, има, разбира се, и друга една двойка от държави. Индия през 15-та година обявява, че ще прави политика, Моди я нарича Connecting Central Asia Policy, обикаля петте държави и провъзгласява големите перспективи на индийски инвестиции или за индийски пазари. Но не ще и дума, победите му тръгва на вас Шариф от Пакистан, който прави точно същото в опита си да блокира Индия, което, между прочим, географски много добре предпоставки има да прави именно това, поради липсата на преки контакт. Преломният момент – Русия. Русия се съгласи на 16 юни 2020 година, се съгласи с формулата 5+1. Обособи, така да се каже, групата извън своите обичайни формули, които включваха ОДКБ, това е, нали, Съюза за отбранителния съюз, и, разбира се, Шанхайската формула, която пък е еднакво важна и за Китай. Шанхайската организация за сътрудничество. И през октомври месец китайците посветиха, може да се каже, стискайки зъби, едно подобно обсъждане в този формат, посветено, разбира се, на COVID и важността от последствията от тази пандемия. Така че Европейския съюз изобрети някаква формула, подкрепяща независимостта и индивидуалното съществуване на тези държави. Опита се да го приложи, до голяма степен не успя, но международната общност постепенно подхвана идеята и в крайна сметка сега на 6 август се събраха, изправени вече пред опасността, наречена Афганистан, се събраха лидерите на петте страни, за да потвърдят, че по-раншните им съвместни срещи, посветени на нова година на Урус, вече се институционализират и ще се занимават не с друго, ами с въпроси на отбраната, тъй като ситуацията в Афганистан го налага. Понеже обещах на Мишо да кажа за Афганистан нещо, само две думи, за да може да си представите
какво е влиянието. Значи 8 милиона таджики живеят от другата страна на границата на Таджикистан в Афганистан. 3 милиона узбеки са от другата страна на границата. Около половин милион туркмени са в провинция Херат. Съвокупно това прави приблизително половината население на Афганистан. И ако някой се учудва защо в Паншир винаги е бил опората на Северния алианс. И това, за което по-малко споменават в поне известните ми анализи, които в момента изобилстват във всички медии, е, че просто предстои гражданска война. Те няма по никакъв начин да сложат оръжие пред пуштуните, наречени в наше време талибани. Още повече, че тези талибани с привнесената си отвън идеология не са толкова приемливи дори и за пуштунските племена, тъй като им разрушиха от традиционните форми на общуване, джирка. Пуштуните също нямат кой знае каква причини за голяма радост от настъпилата политическа промяна. Благодаря ви за внимание. Това ще дам факт, че мато си лично за теб. Не, аз винаги го сребрявам. Въпроси при Афина, източното партньорство. Кои бяха шесте страни там? Беларус, Украина, Молдова от Източна Европа и трите кавказки. Армения, Азербайджан и Грузия. Пак повтарям, разликите между Азербайджан и Армения, ако за някого не са очевидни, просто справка не е отдавнашната война между тези две държави. Няма как да се изобрази тази аналогия между подбраните шест партньора. Всичко се действа сякаш по някаква географска карта, някой е определил до тук свършва. Между прочим, собствено в европейските документи, европейската призвание, vocation, е предмет на политическа оценка. Тоест, в някакъв смисъл, понякога Русия счита, че е европейска, друг път казват, че и Турция е европейска страна. В някакъв географски план всеки има някакво стъпване върху територията на континента. В това число, парадоксално или не, и самия Казахстан има там някои квадратни километра върху европейска територия. Да. Не, на Каспи. Да, то пак е море, ама вътрешно. Оценката за Афганистан още веднъж като основни влияния, които могат да имат върху развитието на отношението. Китай, Русия и Ставрите. Мисля си, че за всички е предизвикателство. Е много голяма неизвестност на къде ще поеме новото издание на управлението на талибаните. Твърди се, че са извлечени някакви уроци от по-раншни периоди и няма да се пристъпи към такива форми на безкомпромисно и твърдо налагане на ширията. Но все още, ако се съди по, така да се каже, доста безкомпромисния характер на разправите, които са фиксирани в някои от големите градове на провинциите, които те овладяха също без бой. Между прочим, най-странното е успеха им в Херат и в северните провинции, тъй като там съпротивата те първа някак си предстои, тя вече е организирана не на базата на държавната
структури съществували под ръководството на президента Гани, а по-скоро вече формират нов Северен алианс, който между прочим се води сина на Ахмад Шах Масуд, с който също е Ахмад Масуд. Някак си историята се повтаря. Този смисъл, това е защитата за централноазиатските държави вътре в самия Афганистан. Войната да бъде там. В никакъв случай не може да остане безучастна и Русия, тъй като просто те охраняват таджикските граници. Таджикските граници са под руско управление. Те са в пряк контакт с възможните. Но дали има потенциал за така наречения износ на ислямска революция? Най-вероятно не. Защото това няколко пъти се вече апробира и с движението на ислямското движение в Узбекистан и IMU. Правиха се такива опити и в Таджикистан. Някакси хората, които живеят в по-голямата си част, това са хора, които са на горбет в други държави, основно в Русия. Те се връщат в страната си и там да срещнат такъв ислямски режим, мисля, че твърде малко вероятно като възможност. Във всеки случай за бежанците приеха бежанци и трите държави погранични, при това трудно е да кажа колко, в момента не е известно даже. Но, например, Казахстан, който е отдавна мечтаеше да стане център на Обединените нации, на Организацията на Обединените нации в региона, за добро или за зло, беше решено, че афганската мисия УНАМА на ООН, която е една от най-многочислените мисии на световната организация, се преселва в Алмати и там и оттам ще действа. Така че 300 международни чиновника бяха горещо приветствани на летището в Алмати, защото те водят със себе си около 3000 афгански сътрудника. Ето това е само един пример на... Имаха и други показни действия. Веднага дадоха в Казахстан, например, право на студентите от Афганистан да кандидатстват за така постоянно жителство, т.е. да емигрират в страната. Мисля, че ще приемат още значително количество бежанци. Благодаря ти. Може ли се смята, че